Здравейте, аз съм Тоти и в това видео ще ви обясня защо вече не гледам Cartoon Network. Не гледам Cartoon Network, защото излучват само едно и също. Невероятният свят на Гъмбъл. Това вече ми става скучно. По цял ден невероятният свят на Гъмбъл. Дори сега съм спуснал Cartoon Network за фон, да ми е светло и познайте какво дават. Невероятният свят на Гъмбъл. После ми кажете как да гледам телевизия. Затова ние се плащаме с моите родители. Плащат за стриминг услуги като Max. И аз там се гледам анимациите, гледам се Време за приключения, Парк Шоу, Стивън Вселенски, Гъмбъл по-рядко, защото го дава в телевизията. Ако искам някой епизод да се пусна, ще го пусна на Гъмбъл от Max. Няма да чакам да ми го дават по Cartoon Network. Буквално разписанието им е едно и също. Невероятният свят на Гъмбъл, невероятният свят на Гъмбъл. От 0-0. И там, тук на мен има някакви прекъсвания, например, на някакви други анимации. Само невероятният свят на Гъмбъл. Невероятният свят на Гъмбъл, невероятният свят на Гъмбъл. И затова в това видео ще разгледаме от началото до седмицата, понеделник, до края на седмицата, неделя. Добре, нека видим разписанието точно сега. Нека започнем от понеделник. Нямам цялото разписание, понеже днеска сме понеделник. Не знам защо. В момента сме 21 и 27. А пък в момента трябва да дават Малките титани. А вместо Малките титани дават Гъмбъл. Добре, днеска вече прекалява. Добре, стига сме се оплаквали, нека да започваме. Ние мечетата е в 20:50, вече е минало. 21:20 трябва да бъде Малките титани. Следващата е Малките титани, Невероятният свят на Гъмбъл, нашето любимо. Невероятният свят на Гъмбъл, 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 невероятният свят на Гъмбъл. Не виждам разписанието по-долу. Чакай. Ами да, най-популярното от Cartoon Network. Фантастичната четворка, Том и Джери, Време за приключения, Том и Джери, Обирът, Парк Шоу, Джони Тест, Ангел е върха, Деня на благодарността. И ми кажете защо невероятният свят на Гъмбъл е най-долу. Ами кажете ми, като по 20 часа излъчват Гъмбъл, как няма да е най-долу? Добре, нека видим във вторник. Тук започваме от 0:05. Невероятният свят на Гъмбъл, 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 невероятният свят на... по това лампът. Учените прогонват лампът. Но и въобще такава анимация. Няма как докато не разберем. Отиваме да пишем. Добре, ето аз съм си писал. Това е пишем. Никъде не ми излиза. Лампът се пише. Това е било лампът. Аз си мислях, че да не... Картунито! Това е лампът. А къде го дават по Картунито? Дават го по Картунито.
а не по нашия CN. За съжаление, нямаме късмет, защото дочух, че в някои от другите страни са пуснали парк шоу отново. Често казано, доста искаме в България да пуснат парк шоу, но има ли някакъв процент шанс? Почти нулев. Добре, нека се върнем на следващото разписание. И веднага след Лампът, невероятният свят на Гъмбъл. Невероятният свят на Гъмбъл, какво друго? Невероятният свят на Гъмбъл, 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 Бакуган. Окей, Бакуган си окей. Аз дори наскоро скупих първите Бакугани. Невероятният свят на Гъмбъл, разбира се, невероятният свят на Гъмбъл. И вече идваме с малко по-разнообразие рано сутринта. Грей край реката. След Грей край, пак имаме Грей край реката, пак имаме Грей край реката, пак имаме Грей край реката. Това път ни е мечетата, която е спин-офф. Аз съм горе-долу с нея. Скептичен, отначало бях малко скептичен, че ще правят ребут, ама се оказа нещо лошо. Маница в шантаверситета. Гледал съм я, много е яка, особено песента, началната песен. Маница в шантаверситета. Lego Dreams, ако не сте го гледали, отидете да го гледате. Малките титани в готовност, малките титани в готовност, малките титани в готовност, малките титани в готовност. Невероятният свят на Гъмбъл, невероятният свят на Гъмбъл. Добре, защо само невероятният свят на Гъмбъл? Невероятният свят на Гъмбъл. Пълна драма-рама, тя поне не е лоша. Пълна драма-рама, пълна драма-рама, пълна драма-рама. Колко пъти? 3 пъти пълна драма-рама подред. Грей край реката, Грей. Добре, 4 пъти Грей. Грей край реката дойде финала и според мен на никой вече не му е нужда да гледа епизоди, така че вместо Грей край реката, моля ви служете нещо друго. Ние мечетата, невероятният свят на Гъмбъл, невероятният свят на Гъмбъл, малките титани, пълна драма-рама, подвизите на безстрашния принц Айван долу, горе-долу, Грей край реката, Lego Dreams, общо взето програмата е пълен ужас, може да си я прочетете сами. Програмата им, разбира се, е критична, няма да ходя чак до неделя, в смисъл, видяхме, че всичко е 1 към 1. Доста тъжно, че нямаме хубави, дайте да видим само в неделя. Същото. Просто виждам, че има различни епизоди, но разписанието си е същото. Абсолютно същото разписание. Честно казано, много разочароваща програма. Абсолютно всички епизоди на всяка една анимация съм ги изглеждал. Освен на Лампът, на Бакуган. На Бакуган съм гледал малко епизоди, да не казвам почти николко. Изглеждал съм 2. На Лампът малко повече, защото го дават и няма какво да гледам, докато ми плани интереса да го гледам. Това е горе-долу. За съжаление нямаме много хубава българска програма по Cartoon Network, за това плащаме на стриминг услуги. Хора, това беше от мене, а сега чао!